задържаш, ама не го мърдаш. Сега го пуснем да снимай. Завъртай, завърти се, да мога да снимаш. Обратно. И там са виж къде пише пауза, продължи. Видя ли ги? Да. Айде, давай. Айде. Давай. Кураж. Давай група. Давай група. Ако някой не е гледал филмчето. Чакай, че тук предих, бе. Ако някой не е гледал. Тримата глупат. Слави ти това филмче и си го гледаме. Да си нямаш видео. Тримата глупат. Чакай, обаче, да вижкаш, го избуташ още малко. Чакай. Малко да. И аз като гледам към си обори танги на църце, че се мисля да изкачиш и без ноги. Само се криме. Боже. Готови сме последни метри до финала. Yes! Айде, ти успя, мама, ти си нашата горда. Айде, браво, чеде! Ето, всяка... Виж там къде пише пауза ли купиш? Там отстрани тия копиш. Или над си го това отгоре, той ще дай малко. Майко! Извиня.